Здравейте, драги приятели, предприемачи, маркетинг ориентирани хора и артистични личности. В днешното видео исках да направя, записах 5 неща, които според мен са изключително важни за едно ефективно делегиране. Много пъти в канала става въпрос за това да делегираш, да оставиш други хора да ти помогнат. И знам, че много от вас са в позицията, в която ги е страх да го направят, защото си мислят, че няма никой да направи нещата толкова добре, колкото тях. Други разбират колко е важно, не могат да си го позволят. Трети пък не обичат, не им харесва. Както и да е, за тези от вас, които наистина искат да делегират, или го правят и искат да го правят все по-добре, аз не съм експерт в тази тема, но пък доста съм мислил преди въобще да пристъпя към тази фаза. И честно казано, нямам реална представа дали делегирам добре, което означава да давам на други хора да изпълняват части от моя задача или мои задачи, нещо от този род. Просто да работят неща, които по принцип би трябвало аз да свърша, за да мога аз да свърша по-важни неща или различни, които другите не могат, по някакъв начин съчетаем. И така сме тук. Кава, аз добре ли делегирам? Да. Мисля, че да. Защо? Аргументирай се. Така изглежда. Така изглежда. Да. Нали делегирам на тебе много неща? Да, изглежда, че се справиш добре. Изнервям ли те? Понякога. Понякога те изнервям. То това е част от... Някой път ти ме изнервяш, ама не ти казвам. Да. Добре, това беше малко бекстейдж, между другото беше супер импровизирано. Не бе честно, доволен ли си от мене? Това е важно. Важно е. О, те ще станат повече от 5 съвета. Добре, дай да започнем с 5 съвета, пък накрая ще ви кажа защо е важно, че Кавата не е доволен от мене. Първи съвет. Подготви терена. Какво означава това? Има много хора, които си правят нещицата, които си правят, но те ги правят по определен начин, който те си го разбират. Това си е някакъв техен, сеща ли се онази интересна дума, която се използва в България? Чалъм. По техен си чалъм. Какво означава това? Това означава, че няма стандарт в това, което правят. Стандарт обаче какво означава? Означава нещо, което има определен метод за изготвяне, определен метод за правене, а бе рецепта. Сещаш ли се? Един човек да ти каже, аз правя мусаката така. Аз правя мусака, ама става различна. Що е ми, защото аз я правя по моя си начин. Сега, да подготвиш терена за фазата, в която ще започнеш да делегираш, означава на практика ти да създадеш стандарт за всяко нещо, което правиш, последователност, ясна последователност, която да можеш да опишеш, да предадеш на друг човек и той да те разбере. Това е трудна задача. Това е въобще, съветите са за ефективно делегиране, това е преди въобще да започнеш да делегираш. Няма как да делегираш, да прехвърляш задачи или да съставяш задачи за други хора, ако ти не си подготвил работните процеси по такъв начин, че да можете да работите заедно. Давам ти един прост пример. Обичам да давам пример с YouTube, защото ме гледате в YouTube видео. Аз, ако запиша това видео сам, ще го запиша по начин, по който аз знам как да го обработя. В смисъл, аз си представям крайния резултат и знам как да го запиша, за да постигна този крайен резултат. Но откакто има човек, който се занимава с обработката на тези видеа, всъщност вече и Кавата го прави, вече са двама души, които се занимават с обработката на видеа, за клиенти и за нас, аз не мога да го запиша както на мен ми харесва да го запиша. Аз трябва да го запиша по някакъв стандарт, който знам, че когато колегата ми го получи, ще може да го разбере и да работи с него. Не аз да му кажа, братле, така работя аз, оправяй се. Защото това само ще създаде проблеми. Трябва да намерим начина, по който да подготвим терена в момента, в който стартираме с нещо подобно, реално да бъде лесно и да няма пречки. Така че, втория съвет, който съм се записал е, имай търпение. Аз някой път нямам търпение, но това не означава, че с Кавата сме се карали или че съм му измрънкал нещо. Не, той знае. Аз или не казвам нищо, или като кажа нещо, значи го казвам наистина. Няма
нужда от нито повишаване на тон, нито заяждане, нито нещо такова. И когато пък калата му свършва търпението с мене, той също ми го показва по някакъв негов си начин и аз го разбирам. Така че важното тук е да има търпение. Защо? Защото не може в момента, в който ти започнеш да плащаш на някой, за да ти помага с работата ти, не можеш да очакваш той да го направи добре. Който и да е той, колкото и добре да се справя, защото добре е толкова относително понятие, че това само ти си го разбираш. Никой друг, нали, аз разбирам какво е добре и ти разбираш какво е добре, обаче моето добре и твоето добре няма нищо общо. Спомням си, когато за първи път започнах да работя с другия колега, с Станислав, и започнах да му изпращам видеа за клиенти, които сме записвали за обработка. При първото видео трябваше доста грешки, трябваше да му го върна с списък с грешки, които той трябва да поправи. При второто видео, което обработи, имаше много по-малко грешки. Знаете какво стана третото видео? Той го направи по-добре от мен. Да, до известна степен благодарение на това, че аз бях гъвкав и имах търпението да изчакам той да влезе в ритъм, но той също имаше търпението да ме слушва, да разбира какви неща са важни за мен и кои неща не са важни за мен. Третото видео беше по-добро от моя начин за обработване. И пак бяха в същия стандарт. Никой не можеше да различи дали аз съм обработил едното или той го обработил. Защото следва стандарт. Значи, от твоя страна трябва да имаш търпение, от страна на другия човек също не трябва да има много его, за да си каже, примерно, еми аз пък така си правя нещата и така ще ги правя. Нали искаш да обработя видеята? Ще го обработя по моя си начин. Не. От двете страни трябва да има търпение. Имай търпение означава във всяко едно отношение, но най-вече с процеса на навлизане. Честно ти казвам, най-добрия човек, професионалист, ако намериш в сферата, в която ти трябва помощ, най-перфектният, номер едно в света, няма най-вероятно да ти хареса в началото как работи. Защо? Защото ти си го правиш по твоя начин и искаш да бъде по твоя начин. Елиминирайте егото и просто имайте търпение. Трето, изисквай да се греши и давай свобода. Това най-вече с калата сме го обиграли добре. Още от началото се усетих, че калата е много... Той е много изпълнителен човек. Той е много съвестен. Обаче това понякога му изиграва кофти шега. На него и на мен. Защо? Защото той, за да не сгреши, много мисли, много се старае, много въпроси ми задава някой път. И аз един ден му казах: Кала, искам да грешиш. Искам да започнеш да грешиш. Защо? Защото ако аз имам отговор на неговите въпроси, то не е защото съм ги прочел някъде тези отговори, а защото съм грешил достатъчен брой пъти, за да знам какво става, когато направиш така. Нали? Той ми задава въпроса и аз мога да му дам отговор. Обаче той не може цял ден да ми задава въпроса и аз да му отговарям. Нали? Той трябва все пак да върши някаква работа, за която му се плаща. Съответно му каза: Кала, започни да грешиш. Започни да експериментираш. Пробвай с това, пробвай с това. И калата започна да допуска грешки. И това е супер. Това е супер, защото в момента калата знае за Фейсбук повече от мен. А когато започнахме да работим заедно, за него Фейсбук беше просто Фейсбук. Мястото, където влизаш да гледаш какво правят твоите приятели и качваш 2-3 снимки от пътувания. А сега, свързано с публикациите, знае със сигурност повече от мен. Въпросът е колко, не знам, но постоянно расте. Защо? Защото като допусне грешка, аз не му казвам: човек, как може да допуснеш такава глупава грешка? Понякога допуска много глупави грешки. Не, аз му казвам: окей, днес си допуснал грешка, утре няма да допуснеш същата, със сигурност няма да допуснеш. И той не повтаря грешки. Продължава напред, обаче същата грешка няма да я повтори. Просто няма да я повтори. Но това, че допуска грешки, го кара да мисли, да бъде креативен и не просто като някой робот да изпълнява задачи, защото аз не искам от него това, аз искам той да се развива като човек. Искам с тази работа, която аз му давам, той не да печели просто пари, а искам да му дам възможността да расте за себе си. И начинът, по който това нещо се случва, е когато греши и търси разрешение на проблеми и става креативен. Не можете да си представите този човек, който имаше 0% дизайнерски нюх в себе си, какви постове е правил за Instagram, за Facebook, какви дизайни, рекламни, доста сериозни за 0 време.
за нула време. Благодарение на търпението, но изискването на това се допускат грешки. Всеки като започва работа, гледа да не греши. Що? Що да направи добро впечатление. Ако ти искаш да делегираш и то правилно, и да постигнеш някакви добри резултати и хората, които работят с теб, какво по-хубаво от това хората, които работят с теб да са по-добри от теб? Какво по-хубаво от това? Това е гениално. Просто е гениално. Затова трябва да грешат обаче. И ти трябва да ми го позволиш. Не само да го позволиш, да ги надъхваш да грешат. Знам, че звучи абсурдно. И като говорим за абсурдни неща, отивам към четвъртата точка. Това наистина абсурдно. Не позволявай да плащат за грешките си. Уау! Какво значи да... Чакай малко сега. Той ще сгреши, ще направи някаква глупост и няма да си плати за това. Или ще му урежа от заплатата, или ще го увикам. Не. Знаете ли, преди години единствената ми стандартна работа на договор при живота беше в Испания, работих в супермаркет. И когато работих там, на първия работен ден още, от касата ми липсаха някакви пари. Мисля, че бяха около 40 евро. Това не са малко пари, не се сещате. Особено някои от вас, които са работили на каса. Това са си доста пари. Супер много се преценим. Викам, това директно ми казват, утре не идвай. Нали, освен, че да им върна парите, ще ми кажеш, утре не идвай. Дойде управителката, казах и, супер оплашен, какво се е случило. И тя ми каза, окей, няма проблем, това ти е първи ден. Викам, какво значи няма проблем? Аз ще ги върна. Не, в тази фирма не става така. В смисъл, не можеш да ги върнеш. Как така? Не, аз ще ги скарам от джоба си и ще ги сложа. Това са 40 евро на минус. Нали, аз за какво работя тук? Това беше двойно колкото надника ми тогава. Нали, се едно два дни на работя и това, което губи фирмата. Не, при нас не е така. Е, добре, как е? Ми никак, записва се просто на какъв минус си и това нещо се осъществява и така и всичко продължава напред. Добре, и ако утре ми липсват пак пари? Ами, също. Стоя такъв и не разбирам. След това обаче го разбрах. Когато допуснеш грешка и ти се скарат за тази грешка или те накажат по какъвто и да е начин, ти подсъзнателно чувстваш, че си се платил за тази грешка. И нямаш този стимул да станеш по-добър. Нямаш този стимул да се стараеш. Докато не стига, че ми се усмихва управителката на среща, ами ми казва и нищо не дължиш. Така е. Всичко е окей. И утре, ако се случи, пак е окей. И повярвайте ми, доста пъти са ми липсвали пари, доста пъти съм бил и на плюс. Всеки ден е различно, но там беше така. И оттам научих. Ако не трябва да платя за грешката си, аз чувствам повече вина. И се старая много повече. Много, много повече. Не ви говоря за квартален супермаркет. Такива разлики в касата стават, когато имаш стотици клиенти на ден. Бях машина направо. Въпреки това имаше разлики. Но тъй като те оставяха аз сам да се накажа психически, защото те не ме наказват и да се чувствам още по-виновен, аз ставах все по-добър и по-добър. До момента, в който в 13 магазина от същата верига в града, в който живях, аз бях единствения мъж, който работеше в тази верига на каса тогава и скоростта, с която работих, беше много над скоростта на всички мои колежки. Това е, което постигнах. Благодарение на това, че не ме караха да плащам за грешките си. Естествено, тук ще отворя една съвсем малка скоба. Избере хората, с които работиш. Има хора, които ще си кажат, окей, значи въобще не аз се старая, ще допускам грешки, щом няма проблем, продължаваме напред, всичко е точно, шефа нищо не ми казва. Такъв човек, съответно, като го сетиш на втория ден, трябва да изчезне, защото той просто ще се сипе. Това е ясно. Той нито иска да спечели пари, защото по този начин само ще загуби, нито иска да ти помогне, нищо не иска. Той нищо не иска. Той иска просто да е тарикат. Да излита веднага. Но когато познаваш хората, с които работиш, и все пак си ги подбрал, това не е просто да си хванеш всичките приятели и да кажеш, ай да работим заедно. Не става така. Не всеки приятел става за работа. Аз определено не ставам за работа с някои мои приятели, които са много, много точни във всичко и аз не съм толкова точен като тях. Да, те ми се доверяват и аз върша работа за тях, но нашата фирма, но въпреки това знам, че те очакват и изискват повече от мен. Така че не позволявай хората, на които делегираш, да плащат за грешките си.
Накарай ги да бъдат наистина добри. И последното. Мотивирай индивидуално. Най-лесният начин да мотивираш с пари, естествено, е и много практичен. Но друго нещо усетих. Аз съм в изключително ранна фаза на това да работя с хора, да плащам заплати, да правя договори. В много ранна фаза съм. Преди не съм правил това. Винаги съм си работил сам в бизнеса, никой не ми е помагал, не съм имал нужда или съм си мислил, че нямам нужда от помощ. Но сега е различно. И затова приемайте тези съвети като от някой, който доста е мислил и е с малко опит, обаче доста се интересувал. Мотивирай индивидуално. Оказва се, че за всеки един от хората, с които аз по някакъв начин работя, това те да работят пък с мен има различно значение. Виждат различни плюсове. Един ще вижда чисто и просто парите. Друг ще вижда възможността да работят вкъщи. Трети ще види възможността, когато е зет или не му се идва на работа, да не дойде на работа, когато иска да работи повече, когато иска да работи през нощта. Разбираш ли? Всеки има различни копчета за мотивация, които, и не искам да звучи толкова манипулативно, ама то в крайна сметка си е това. Ако ти искаш хората, които работят с теб, да са щастливи, трябва да разбереш всеки на какво се радва. Не можеш на всички да дадеш за Коледа 50 лева и да очакваш, нали, ако си в състояние да дадеш на всички 50 лева или по 100 или по 500, те да знам, всеки бизнес е различен, и да си мислиш, че всеки ще е щастлив. Еми не, всеки ще го оцени, но има и по-добри начини. Има начини, по които ти можеш да мотивираш чрез работната среда, чрез музиката, чрез, абе да знам, един куп неща. Примерно винаги да има кафе в офиса. Ей, това може на някой да му е най-готената част от работния ден. Или сутрин да влиза в офиса и да дъни яко хаос музика. Те да знам. Аз знам, че кава да пусна някакво техно тук, той просто ще влезе с вратата в офиса. Няма нужда да му се моля. Не ще му се моля, в принцип. Той е много работлив, но въпросът е да разбереш всеки един човек от какво има нужда. Абе, наистина, какво го жегва този човек? Какво е ценно за него? И да му го дадеш. Защото много, в повечето случаи, ясно е, че всеки работи за пари. Ясно е, че всеки си иска заплатата. Въпросът е, какво да направиш, за да не бъде само на база на заплатата? Помисли си, от един прост разговор с един непознат човек можеш да лекичко да усетиш на къде бие, какво му харесва в живота. Не това какво иска от теб. Не е въпрос да му дадеш просто това, което иска от теб. Защото замисли се колко губиш, ако започнеш да работиш с един човек, обучиш го, той свикне да работи с теб, извън ще тръгне не заради пари, а защото просто не го устроя поради други причини. Какви са тия други причини? Че не е окей. Каквито и да са, просто не е окей. Защото ако проблема са парите и си в състояние да му дигнеш заплатата, можеш да му дигнеш заплатата. Обаче колкото и да му дигаш заплатата, аз имам... всъщност Калата е един такъв пример. Който си напусна нормалната работа и те му предложиха да му... Нали така, Кала, да ти вдигна заплатата? Той каза не, аз се тръгвам. Познавам и други хора, които са били на доста по-високи заплати. Говорим за няколко хиляди. И са казали, не, още ще вдигнем. Не, аз се тръгвам. Защо? Искам да работя по друг начин. Мотивацията не е само парите. Парите са необходимост. Без пари не става, това е ясно. Обаче всичко останало е причината, поради която хората, които работят с теб, ще продължат да работят с теб или ще се тръгнат. И знам, че това видео стана малко дълго. Това е, защото исках да го направя наистина... Абе, да импровизирам и да споделя истинско мнение, защото аз наистина мисля много за това. И надявам се един ден, това ме е един от страховете в бизнеса, надявам се един ден да не стана като тези шефове, от които хората, които сега работят с мен, са избягали. Просто това ще ме е най-големия кошмар, да разбере един ден, че съм станал като тях. Арогантен, не му пука за хората, мачка колкото може, от един човек ще изкара работа за трима, в смисъл работа за трима души да я върши един човек, е от това се страхувам да не стана такъв. И затова чета книги, гледам видеа, образувам се, разговарям с хора, които имат повече опит от това, от мен. То не е трудно да имат много повече опит от мен, но съм събрал много информация и правя си експерименти. Добре, на този човек какво мога да му дам? Как мога да подобря целият ни процес? И се оказва, че има много начини. С твоя компютър ли искаш да работиш или искаш да ти дам то от офиса?
Мискам с моя. Добре. На този стол ли искаш да седиш или на това? Не, на това. Добре. Искаш ли втори монитор? Искаш ли етажерка? Искаш ли мишка? Искаш ли плоче за мишката? Това не си го плаща човек от заплата. Това аз го плащам. Не мога отдържам. Това е моя отговорност. Той да има удобство по време на работата. Така че, ако все още не делегирате, помислете върху всичко това. Защото според мен това е начина всички да отиват на работа с желание и понякога направо се пръскам се от кеф, когато Калата каже или пък Станислав или някой друг колега каже: човек, дай някаква работа, дай някаква работа, че днеска няма какво да правя. Разбираш ли, те искат работа, те искат да работят. Къде си чути за такова нещо? И нещото, аз съм много готин или нещо такова, просто сме намерили начина да ни е приятно. И работата да не е тежест, което не означава, че не е тежка. Просто не тежи чак толкова. Тя си е тежка. Надявам се да съм ви помогнал с тези съвети. Видеото определено не е като това, което би трябвало да направя, ако исках да се позиционира добре и Google да го покаже навсякъде и тем подобни неща. Правя го наистина като за приятел, така че ако си стигнал въобще до тук, благодаря ти, че си оценил времето, което аз съм инвестирал в това видео. И силно се надявам наистина, наистина да ти помогна в каквато и фаза да си в момента. Окей? До следващия път, приятели. Чао!